Здравейте, аз съм Радо, от 10 години съм в Региоком, а това е част от моя екип. Здрасти, аз съм Петя. Аз съм Реми. Аз съм Михаил. Аз съм Вени. Как се чувстваш като ръководител на екипа? Чувствам се перфектно, това е позицията, която съм искал винаги, още от ден едно в фирмата, винаги съм се стремял към това и смея да кажа, че човек се чувства успял не защото има яхти, коли, милиони в сметката, а защото е на точното място с правилните хора. Как мотивираш екипа си? Хората в екипа ми по принцип са самички мотивирани, такъв екип сме сформирали, че е прекрасен. Какво пожелаваш на екипа си тази година? Да успеем да се разраснем като екип, най-вече, да успеем да изпълним всички задачи, да ги преизпълним всички задачи, които са ни дадени от автора Гебара, без никакви грешки, без никакви спънки. Във фирмата съм от почти 2 години и се надявам още много, защото много ми харесва. Проектът е страхотен и много се радвам, че попаднах точно в него. Надявам се тази година да науча нови теми и да се развивам още повече в проекта и да ставам по-добра. Цялата атмосфера е толкова приятелска и просто помага ми с удоволствие на работа, защото ми е приятно и когато си сред приятели, готини колеги, работа върви много по-добре и по-леко. Какво си пожелаваш тази година? Надявам се повече развитие професионално, повече хубави моменти заедно с екипа. За мен в екипа винаги е било много приятно, винаги е имало много хубави емоции. За тази година си пожелавам да е още повече. Тук се чувствам, все едно съм сред моето семейство, понеже наистина, искрено го казвам, на работа идвам с огромно удоволствие. Чакам този ден, понеже съм хоум офис, да съм в офиса, да се смеем заедно, да обядваме заедно, да си кажем 2 приказки, в същото време да си споделим много информация между темите и така. От близо 2 години съм в Региоком и смея да кажа, че съм в най-готиния проект. И аз, защото всички сме от един. Какво пожелаваш на екипа тази година? На екипа пожелавам повече моменти заедно. Аз лично пък на себе си пожелавам повече възможност да идвам в офиса, тъй като често оставам хоум офис. И съм си го сложила в целите да присъствам повече, за да не изтървам. Нищо важно да не съм изтървала. Било то по темите фахли, било то и извън тях. В офиса е наистина много забавно и тези моменти много ми липсват вкъщи. От половин година работя във фирмата и тъмно сега ми стича пробецайта. Ще се задържа тук, ако човека вдясно не ме издрета. И се надявам за напред да се остава тук и да ме хубави моменти. На мен доста ми харесва, че Региоком организира доста занятия, които са извън самата фирма и са свързани с по-ежедневни неща, за да можем да се разсеем и да се разпитява нашият екип. Например, съм участвал заедно с Радо в турнирът по футбол, където се събрахме общо 4 отбора, играхме. Моят отбор завърши на 3-то място, но това няма никакво значение. Важното е да се сплотим ние всички като екип. Хейти, ако това, което чу, ти харесва и всички колеги, изплатения екип са твоята страст и твоето удоволствие, заповядай при нас. При нас има място за всички. Единственото условие е да знаеш немски език. Винаги сте добри дошли всички.